Не измина много време от края на пандемията от COVID-19. Как да се предвидят бъдещи пандемии и как бързо да се справим с тях? За това работи Центърът за компетентност Имунопатоген. В него има 5 партньора, като водещата организация е Националният център по заразни и паразитни болести. Тук са изправени пред 3 важни проблема – нововъзникващи и възвръщащи се инфекции с пандемичен потенциал, нарастваща антибиотична резистентност и преждевременно старяване на имунната ни система. С над 23 милиона лева са създадени 6 лаборатории. Лаборатории за геномен анализ на микроорганизми, на бактерии, на вируси, за работа с особено опасни вируси. С това също се гордеем, защото така оборудвани лаборатории други в страната няма. Имаме електронен микроскоп и съответно методики за ултраанализ на вируси, на вирусни патогени. Имаме лаборатории за комплексни имунологични анализи и биобанка. Имунопатоген подпомага основната мисия на Националния център по заразни и паразитни болести – да се разработят стратегии за общественото здраве. Да предвидиме ваксините, които ползваме, работят или не, необходими ли са, или трябва да се модифицират. Всичко това са стратегии на общественото здравеопазване. В първия етап по проекта по оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж» е закупена нова апаратура. Започва и вторият етап вече по програма «Научни изследвания, иновации и дигитализация за интелигентна трансформация», който е посветен на трансфера на знанията в практиката. Търсят се бизнес партньори за продуктите на Имунопатоген. В момента такъв партньор е голяма канадска биотехнологична компания в лицето на бившия кадър на центъра Павел Желев. Компанията купува различни щамове от тук. Ние правиме препарати за оценка на качеството с тези щамове, които ги дистрибутираме в целия свят. В момента това, което сме взели, са 2 щама, които са свързани с гастроинтестинални болести и 1 щам, който е туберкулоза, който е изключително рядък. Тези, които печелят най-много, са всъщност пациентите, когато ходят да бъдат тествани, да бъдат сигурни, че тестовете работят прецизно. Центърът за компетентност привлича на работа и млади учени, медици или молекулярни биолози. Имунопатоген ми даде възможност да мога да влезна в водите на науката и да запиша докторантура, която да ми позволи да можем да направим едно пълно характеризиране на интравенозния имуноглобулинов продукт, който се произвежда от българска плазма за българския народ. Аз основно се занимавам с антибиотична резистентност. Благодарение на Центъра за компетентност ние имаме възможност и финансиране да работим с проби от околна среда, като в фокуса ни е да търсим и докладваме антибиотичната резистентност и нейните нива в околна среда.